Здравейте, хора! Вие сте в канала на Леди Дуда и днес ще храним котки. По-скоро котка, защото другите изчезнаха. Първо трябва да намерим. И сега се връщаме и трябва да намерим котката, за да можем съответно да нахраним с този пастет. Добре, хора, ще се върнем след малко към видеото. Хора, не намерихме котката. И заради това ще оставим просто храната пред едни стъпала, където знам, че никоя котка друга няма да ги изяде. И ще се отправяме на някъде. Просто. Да. Добре, хора, отваряме храната. Да. Фурио. Добре, да, хайде сега. Да, ще ги взема че нещата. И вътрешното. Хора. И не знаете, че утре отделението ви показвам котката как изглежда. От утре може котката да се появи. Сега сигурно е отишла някъде за друга храна. На мен, хора, ми е много топло. Буквално сигурно е 45 градуса по Целзий. Това... Да, не съм много гадна. Не, за тях това е хубаво. Това е някаква риба и месо. Според мен това е някаква риба и месо. Мравките веднага дойдоха. Абе нищо, котките ядат с мравки. Ето не, че ние не ядадоха, ама нищо. Добре, хора, така изсипахме храната. Сега отиваме да се мием. Отиваме да се измием. Чао, хора, обичам ви. Абонирайте се за канала, също и за Леди Тея.